Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да видите нещо наистина интересно. Не правим определен джоб, а именно правим точно обратното. Играем си на свобода. Това е може би нещото, което искахте адски много и ето че аз ви го давам. Моментите са случайни, но съм сигурен, че ще ви харесат. Също така, ако искате още такива клипове, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Оу! Изпуснахме нещо много важно. Утре от 7.00 сутринта до 19.00 вечерта сме 12 часа на живо в Twitch. Ако някой не знае профилът ми там, линк към него ще откриете долу в описанието. О, мага, бе, бах ти идиотите, някой се питат мани да ми стана таксито. Така, в сървър има 5 вида нелегални бизнеса. За да ги намерите, трябва да минете през редица задачи. Намерете ракетата. Тази ракета... Има ли я по принцип в GTA или не? Не. Може и да ме вземете поне. Ами, нямам място. Слабагата, слабагата е за двама. Ще ходиш пеш. Уоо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 оooo Замина вратата. Човек, спряха ме полицай, кажи ми как да там тъпите документи, бе. Влизам. Уоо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  Така, от небесата днес ще слизаме към водата, всичко друго остави и подводницата потърси. Но банския си остави, днес няма да се гмуркаш ти, просто малко помисли. Тежък труд, там кипи. Чакай да си сложа кола на секунда. Нямаше ми доверие. Ми, смисъл без врата съм, да. Колкото и да ти вярвам, страх ме. О боже ме, драги, чакам тия да се престрелват ли сега? Това ти си завързан с белезници в колата ли? Ей, ами да, и то почне да се стреля с някакъв мерцедес. Ела. На пристанището, там дето има една яхта. Ей, аз яхта подводница. Ууу, тук има генкатък! Връщай се, връщай се! Go back! Стой! Защо? Това бот така... Значи караше бавно с 2 км в час, тръгнам през него и се засили, бате и ме думка отстрани. Крадец, това е такси, не е толкова бързо, изчакай малко. Давай. Дай газ! Дай! Дай! Ау! И сега няма да настигне, гледаш го? Изяж го! Изяж го, леле мане! Служи комана. Сложене. Оле-ле! Ух! Я се върни. Напълно го изяде. О, как се пряза животно такова. Леко ме побутни отзад. Виж го. Изкъх ти бетона. Айде, готов си. Виж по предницата. Той повече няма да тръгне. Въй. Съкровище. 500 листа кока. Пари ти даде. Чакай, колко са това? Милион. Да, 1 милионче. Искате ли двамата да ви дам чист да си купите апартамент? Айде. Да. Мръсни пари. Избирате парите, дай на крадеца, пишете и готове. Дай. Дайте в таксито и бърма 4 месмо. Ай в таксито. Клиентката я махам. Съжалявам. Обей! Обей! Помощ! Я я убите, че и без това ме дразни. Ти бела к***. Само я мъкна тук, ами. Е това, купете го. Уоооо. Тука ли ще живеем в този блок? Ще бъдем съседи? Прекрасно. И да, и това. Какъв това, бе? Ей! Ей! Знаеш какво ще направя, бе? Не, бе, върни. Няма да го оставя. Бори човека, бе. Блъсни го. Давай. Взехме клиента да тръгваме. Не, смогу. Искаш ли оправя колата? Чакай. Слез, аз ще оправя. Как? Имам един комплект, дето може да се оправят колите. Ейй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 jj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 j
вече. Уоу, да, чакай, стой, идвам за тебе. Стой така, не мърдай. Не, изчезвай, изчезвай. Чакай, оя. Давай. Стой.
Леле мале, леле мале, леле мале. Тука се опитай да скачиш. Така. О, мага, провалих се, защото горе съм. И сега на люкчето. Не, на този люк. Така, влизам. Вътре съм. Крадеца е в затвора вече, край. Сега не иска да се отвори вече. А, отваря се. Окей. Okay. Път към нелегалните бизнеси ще се намери в бункера. Ето и загадката, за да го намерите. Погледни към далечните планети и звезди и под земята ще го намериш ти. Абе. Моя последен. Не! Пода. Идете се на плюнка. За следващата улика погледнете назад. Топ секретна локация с ясна дестинация. Няма информационно затъмнение. Сървърното помещение. В сървърите е информацията за целият път на опиума. Какво е опиум? Дога. Но сами ще я потърсите. A26D41B18. Ема виж както земята има... Това беше нокаут. Сигурно бихте, бе. Умря! Пахти бота! В себе имах 2 милиона. Е, сега. Умрява и все едно се оплаших от нещо. аз не видях напаса и се мучнах под гумите му. Добре, нищо ми няма. Угасна ми! Напасато е твърде повредено, ремонтът е невъзможен. Еми аз ще чакам на автостоп. Къде сте? Не, тихо, тихо, тихо. Не му казвай, ще му убие. Знам. Къде е монстъра? В Лос-Антос там летището. Обикалям си. Да бе, повярвах ти. Къде си? Васе, моля да кажи ми къде той. Не. Аре бе, кредец не беше наручен. Ех, ама си спомет. Не! Монстъре! Ще ти кажа, отиваме към канибалското село. Так... Няма да ме убие. Няма да ме убие, пиче. Нали, кредец? Позна. Еми ще няма да ме убиеш. Аз ще остава, след и бягам после. А, спука! Ми се гумата, ти ще губаш из... Да, карма! Не, бягай! Добре, колата е жива, колата е жива, колата е жива. О май гад! Окей. О, мале, удари го в пишката, човек. Да, стрелят ме. Добре, къде те ще ме убият и без това? Айде да не ме закачиш, ще кажеш. Няма ли да дойде линейка? Идва, идва, спокойно. Аз умрях вече, няма нужда да ме убия. Абе, идва линейката спокойно. Айде къде се отменя мене заради това убийство, което ще те возя безплатно един месец. Какво ще кажеш? Миянко. Няма да стане. Добре, айде 2 месеца. Не, до живот. Добре, без това нямам какво да върша. Опа, някой пристигна тука! Някой пристигна! Синя кола! Не, не, никъде нямаме. Къде? Е, малко по-нагоре умря. Абе, не го казвай, бе. Къде? Малко по-нагоре! Остави ме! Айде, бе, кредец, знаеш, че те обичам. Знаеш, че те обичам. Не дей. Айде, бе, човек, знаеш, че... Уважавам те. Имаш ли ми уважението? Имаш. Аз той отивам ли го? Видях твоето уважение, какво е. Така, че... Какво е да те шибна един път? Какво ти се случи? Нищо, умря само. Чакаше 2 минути за линейка. Знаеш, че не съм лош човек. Ти си лош човек. Айде да се разберем, някак си. Това са някакви български линейки, човек. Чакаш цял ден да пристигнат, като живееш до болницата. Сега виж какво стане, като се справиш. Не дей бе, човек. Айде, извинявай. Ето я кармата, тоя канибал, дед го шибна в пишката на уби. Искам аз да те шибна, само че по-силно. Омага, бе, колко време пътува това, бе? Няма никой тук, няма никой тук. Нещо се объркали. Има, умрях. Да, къде си аз, никой те... Това се тръгна! Не, моля ти си! Аз го скрих, човек. Моля те, бе! Давайте, господин медик, свършвайте сега работата. О! Прай там, бе! Той съживява някой друг! А, дигна ме. Монстър сега закачва в колата. Качвай си в колата веднага. Що е? На разходка ли ще ме лориш? Искаш да умреш ли? Не, бе! Качвай се, ако не искаш да умреш, втори път. БГ монстър умря. Как умря? Ами скочих от високо с колата и не си бях сложил колан. Той медик трябва да му дадат златна значка за занимавка с идиоти. Здрасти. Ще ми правиш ли пастички? Кое е първата или втората?
Я пастичка. И какво казваш? Смазвам се тази вече. Гледай, дори дрешките ни си отиват. Погледни, погледни. Да, само космите по гърдите ти малко не ми допадат. Това са леп, малко подробности. Ще ти позволя да ги обръснеш. Ще се качваш ли? Хайде! Моля ви, господине, ще дойде с вас за вашата сигурност. Искам да се кача отзад, премести се. Свалете тази камера от мен, моля ви се! Ето с това ще снимаме. Достатъчно добра техника ли е това? Оу, направо брилянтна. Господине, докато размислих, дайте камерата на мене. Аз ще извадя един микрофон. Ау! Чувствам се като звезда. Хубаво, тук тествам оборудването просто. А аз кога ще мога да тествам вас? Не имам идея за какво говорите. Остави този стик. Режем грубо, е. Лягай. Лягай да те оправя. Бързо. А така. Стой сега, не мърдай. А така, хубаво си отворила устата. Клякам. Ти си. Фебре, проверка. Здравейте, господин полицай, какво желаете? Искам да гледам къщата. Ами, заповядайте. Може ли да влезна в банята? Защо? Искам да гледам банята. Добре, хайде. Господине! Довиждане! Горе ръцете, горе ръцете. Какво сега? Ще бъдете арестувани. Защо? Какво съм направил? Тя беше мъртва и преди това. Те очетним това в районът. О, не. Какво се случва тука? Ами, господин... не знам. Този полицай ме арестува за... аз не знам какво. Има някаква умряла жена в туалетната. Този господин ще бъде съден за убийство на жена. Не съм я убил! Това okay, ще реши прокуратурата. Нека да видим тогава какво се случи. Погледайте се. Но аз нищо не съм направил! Пуснете ме, моля ви се! Къде ме водите? И ние пристигнахме вече. Имам моля право на адвокат, нали? Имате право на адвокат, адвокат на дявола. Е, ти махна вече белезници. Елате сега с мене. След нас, господине. С Богом! Никога няма да ме хванете! Върнете се! Стой! Никога стой, няма да ме стрелям. Хванете! Ще ох, стрелям! Изморих се! Не! Няма да избягате от дългата ръка на закона. Айде, ако обичате. Пред нас. Колега, аз нещо му нямам доверие, затова тичам. Аз също нямам доверие. Като много странни звуци се чуват от затвора. Малко ще разберете. Имам една оферта за вас. Ако си затворите очите за 3 секунди, ще ви дам по 1000 долара. Аз ще взе вътре, не ми стоя. Не! Господине, знаете ли колко ще лежите? Подкуп, опит за бягство, убийство. Ей, там пише, new inmates. Не, не, не. Краст трябва да се... Нямаме! Краст трябва да се скриеш. Господине, влизайте в затвора. Не! Оставете ме! Ох, добре, то се е видяло, няма измъкване от тук. Оф. Да влезем. О, майко, какво е това страшно място?
Мога ви се. Ей тук. Ей тук да не е лошо. Ей, искам да си е ходя. Лошо, да, да, да се преоблека. Да. Но, така не ми харесва. Ми, това ще ви е костюма за следващите години. Елевате да ви запозная. Това ще са килийници. Те сега спът. Това е стаята за упражнения. Това е другата стая за упражнения. Тук ви е фитнеса. Както виждате, сме си погрижили за добри условия. Но аз не искам да тренирам, аз искам да си ходя. Еми, ще трябва и да поработите. Заповядайте тук. Какво се работи тук? Това е перални! Това е пералната, в която никой не... Хората казват, че тук много лоши неща се случват. Тук мога да си хапвам. Безплатно ли е? Тук ви е столовата. Абсолютно безплатно. Само допълнителните екзотични плодове. Те са на лавка, тук се продават. Аха. Там ви е стаята за свиждане, но доколкото разбирам, няма с кого се свиждате. Нека да ви покажем хотелската част къде е. Заповядайте. Мога ли да си избера килия? Не. Що да не можеш? Това можеш. Не е демокрация. Ела да ти покажа, ето тук. Това са баните, туалетните. Нека се изкъпем. Сега условията тук не са най-приятни. Защо има кръв по земята? Ми, вчера умра Джимми, най-известният затворник и още никой малко... не е почестил. Малко сапунчета има изтървани по земята, ама доколкото разбирам, не е проблем. Не, предпочитам да си го взема от високо. Не обичам да се навеждам. Новият обитател разгледа. Да пинеме по едно кафенце. Разбира се. Стой! Стой! Никога няма да ме хванете! Място! Стой! Колега, няма да го застреляваме. Стой! Стой, не. Стой да не се, врата, отвори да се! Измъкне. Бързо! Да се измъкне! Тичай! Да не се измъкне! Олеле! Тук има кола! Моля да бъде отворена! Да се измъкне! Няма да ме хванете! Тичай! Давайте, колега, можете! Тичай! Отвори се, моля те! Не! Няма да ни избягаш. Колега, ще трябва да останете тук да оправите документацията за получения палет с мръсните пари. Аз ще изпроводя затворника към затвора. Ще се видим след малко тук. Да, разбира се. Хубаво. Отново ли в Хайде, този затвор? Аз обаче се здобих с нещо там! На колене! Ръцете горе! Веднага! Долу! На момента! И вашият колега! На колене! Господине! На колене! Спокойно, всичко е наред. Да ви убивам ли? Моят човек е тук. Нека го прострелям в крака. С Богом! Защо? Никога повече няма да ме видите! Пипнем! Бързо! Никога. Имаме беглец!